означава мисловност в един глобален план. В теория на когиталността, всъщност, която ние разработваме, доказваме, че всичко съществуващо е мисловност. Но така или иначе за педагогиката, която ще представим сега, извадили сме съвсем маркирано само няколко примера, какви са основните принципи в педагогиката. И така, първият е нов начин на обучение и нов начин на мислене. В педагогиката се набляга на това, че децата днес мислят по един много различен начин спрямо децата преди 20 години или дори преди 10 години, изменят се всеки следващ ден. Заради това всичко върнато към новия начин на обучение. Следващата точка са биоинтелигентните способности. Ние често говорим за тях. Става дума за най-различни игри, в същото време за правене на мандари, за танците, за спорта, за всякакви различни неща, които можем да използваме, вграждайки, както беше преди малко презентацията, реални методи, с които всъщност да се обучават децата. На следващото място е биоинтегралното развитие и действие, което значи, че идеята не е просто да прочетем в учебника това означава следното нещо и аз го знам, само защото съм го уча, а влизам в реалната ситуация, вътре съм в нея и вече мога истински да я преживея. На следващото място са насоките на родители и учители. В самата книга има много упражнения, след всяка глава са описани насоките към самия родител и учител, какво всъщност да направят, за да са максимално полезни и отдадени на своето дете. На следващото място е, че се базира на 13-те типа интелигентност, т.е. развива се не само възможността да пишем, четем и нормалните обикновени неща, а също така на интуицията, на творчеството и на всички възможности, които са в детето и е нужно да бъдат развивани. Мултикултурното изразяване се подкрепя, т.е. използват се всякакви методи да знаем максимално много за различните култури, за техните традиции и обичаи. На следващото място е развитието на същността, т.е. гледа се детето като такова, а не какви оценки и какви възможности ще покаже в клас, в час. И на последно място приветства всичките видове образователни методи. И всъщност в педагогиката ще прочетете и както за сугестопедията, днес доста говорихме за нея, така за Монтесори училището, за валдорфската педагогика, но в същото време и за училища като японските училища Шичида, за много училища в Южна Америка, които работят в тази посока и набират все по-голяма популярност и за това, че всички методики работят, стигат да са насочени към децата. И това, което направихме и сега ще ви покажем, е едно интервю с авторката на самата педагогика. Тя беше при нас в Академията Тотално. И извадили сме само 2 минути с нея, да видите по-презент на мисленето и точно за децата. Педагогика и реалността е едно мислене за децата днес, мислене за бъдещето, мислене за планетата, за по-високата осъзнатост. Това не е просто мислене, а едно истинско правене на нещата. И то навсякъде, както в училище, така и извън него. И това важи за родителите и за учителите, за всеки един от нас. А какво трябва да правят учителите, за да се адаптират към новите деца? Да са търпеливи, спокойни, дори към себе си и към децата, така да го кажа, да си поемат въздух. Защото така или иначе промяната е специална, необикновена и се случва много бързо. Затова пробвайте да се движите на гребена на промяната. Не се поведете с нея, защото тя е много, наистина много бързо. Бъдете добри към себе си. Просто се отворете навън и приветствайте промяната и тази нова възможност за обществото и за нашето човечество изобщо. Какво е вашето виждане за училището на бъдещето?
Това е една постоянна промяна и съответно променящо се образование. В бъдеще ще сме по-осъзнати и ще се грижим повече за обществото, за планетата, за екологията. Ще уважаваме повече растенията, дори камъните, както и те, и мен, а това е една мирна и уважаваща всички култура. Този път промяната ще е доста бърза и точно на това се надявам. А образованието играе огромна роля в целия процес. Затова отправям молбата си към всички страни по света, към всяка къща, училище и страна, да отделим специално внимание на образование. И всъщност каква е идеята на цялото нещо и защо въобще се занимаваме с това? Именно педагогиката на практика. Предлагаме на всички на най-обикновени училища. В случая това е едно столично училище, не е частно или високо нещо. Вдъхновени точно обаче учителите взеха педагогиката, видяха какви нови методи има за децата и ето какво направят. Да, приложиха ги на практика. В случая отделиха част от водството, което сами учениците изградиха. Ето как изглежда. Отблизко всичките плочки по него са нарисувани. И също така са засадени царевица, боб, краставици, тиква, всичко може да се види, всяка с отделна рисунка и в същото време с послание. Приятелство и грижа при краставицата, в същото време грижата за земята, грижа за хората, най-искрени послания от самите деца към това, което са направили като свой проект и самите те са много вдъхновени и се радват от това, което се случва. Единствената голяма организация, която всъщност училището се беше да намери варели. Това е необикновени варели, които иначе бяха закладвани. Това е. Всъщност, това, което е нужно и хубаво да разберем е, че педагогика от победителността или педагогика 3000 е обединяващо звено на абсолютно всичко, което чухте днес. Независимо колко идеи може да имаме, всички те могат да се съберат на едно място. Ако сте се занимавали с философия, ще ви стане ясно от Хермес Трисмегист. Един от принципите. Всяко нещо има едно начало и всички противоположности или парадокси могат да се помирят. Това е идеята на педагогика от победителността. Това е идеята и на теория от победителността. Всъщност основното нещо, което казваме в теория от победителността е, че абсолютно всички са прави. Абсолютно всички сте уникални. Толкова, колкото и всички останали. Идеята е да приемем и да признаем, че всеки един от нас е уникален толкова, колкото всеки един друг. Нещо, което обикновено не прави. Във връзка с приемането, едно послание към всички, които са тук и които изнесаха, така да се каже, днешното събиране на гърба си. Не бъдете концентрирани само във вашата област. Отворете се за всички възможни версии, освен вашата. Така абсолютно всички ще бъдат прави. В този план на мисли, в това единение, няма как да ви го напиша, но вие си го перефразирайте в главата, един е ние. Идеята е да сътворим единението като такова, за да можем цялото това образование да бъде променено и съответно представено на самите деца по един по-различен начин, като възможност те да изберат сами пътя.
Много думички чух тук за любов. Знаете ли какво е любов? Някой има ли дефиниция за любов? Аз имам. Пълна отдаденост към нас и за себе си, както и към нас и за всичко останало. И ако наистина имате желание да изпитате любов, отдайте се на всичко, което е. Растения, камъни, всичко е енергия, всичко е мислещо. И ние го доказваме постоянно. Доказахме, че растенията могат да четат мисли, ние все още не можем. Доказахме, че камъните могат да левитират, ние все още не можем. Имаме какво да постигаме съобразно камъни, съобразно растение и всичко, което е около нас, а не да се ограничаваме в рамките, които са ни си слагали. В тази връзка един последен момент за излизането извън рамките. Много се радвам и за слогистопедията и за всички иновативни техники. Приемете и всички останали в себе си. Ние всички сме една система. Но сега представете си какво се случва в системата, наречена човек. Две кръвни телца вътре тази система започва да си говори. И да си чувал нещо такова наречено човек. Чувал съм, но не съм го виждал. Тръгнали двете кръвни телца, обиколили цялата система, срещнали се след много време и казали, ти видя ли такова нещо наречено човек? Не, и аз не видях. Извод. Човека не съществува. А всъщност, ако едното от кръвните телца беше излязло извън себе си, извън системата, в която се случва, какво ще да се случи? Щеше да види, че човека съществува. Не само това. Щеше да разбере, че човека съществува и е зависим от самите кръвни телца. Всички сме в една система, а вие сте кръвните телца, които ни изграждате. В тази връзка, нашето единение към вас и към всичко, което е, ще бъде една медитация, с която чисто практически да навием третата спирала на собственото ни ДНК и да се изравним с децата, които те първа вървят по тази